not advise. Target located. Бегу тагет декин. Э, ну. Про, кошу два. Нас. Бата, не искам да ме мучат толкова. Е, не успях да скочам. Е, вакуум брек. Не, не съм. Бъде, тепите го бъде, Ева. Еми, горе е на мозка, че. Давам ти време колко искаш, повече това. Ау, фак, умрех. Е, нема, бате, давам ми време, 5 часа, че... 5 часа, бате, че се бутам аз тука. Един чибан таргет не мога да тепа те, бате. Нема да игам тоя тепа мод, бате. Нема да игам тоя тъп мод. Еми, че се не гледам, бате, бива да сте нека дърния мачак па токовате да не мога тепата един шибан таргет 5 часа при условие, че двама ме гонат. Хе-хе-хе-хе.